Долу. Долу. Горе. Гоя. Долу. Какво казва мамо кучето? Какво казва кучето? Папи, какво казва кучето? Папи. Бау-бау. Бау-бау. Какво казва котето? Мяу. А какво казва динозавъра? Рар. Рар. А какво казва пиленцето? Пи, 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 пи. Пи. А какво казва кравата? Му. Да, му. А овцата, мамо, какво казва? Ба. Ба. Готов ли си? All done. Покажи ми. All done. Готов ли си? Да. Да. Чао, чао. Какво ми казваш? Чао, чао. Айде, мам, да кажем чао. Чао на мама. И на тати, и на дядо. Деде, дядо. Я. И на Вуйчо, мамо, да. Чао, чао. Цункай, мама. О, ябълка.